Ми, јас сум доволен од нашата игра. Сега играеме со, за мене лично, најсилниот отбор во нашето првенство. Поздравувам ги и тях за победата. Дано да играат така и за напред. Аз сум доволен од мача, доволен сум од нашиот отбор. Имахте шанс во третиот гейм да се врнете. Какво не ви достигна? Еми, има едни тънки моменти, които ни бягат. Вторичната атака на практика не реализирахме почти нищо. Направихме грешки от сервис, но съм доволен, пак казвам, доволен съм от мача. На мача с Славия казахте, че все още има играчи, на които им е забранено да тренират. Как е състоянието им в момента? Ами няма го на мача, все още не играе. Надявам се за мачовете поне от втората половина на февруари на там, надявам се да почне да играе момчето, защото ни е нужно. Стои ви мач с друг Гранд Левски, какво очаквате от среща? Ами ние имаме, с Левски направихме есенния полусезон 5 геймов матч. Мисля, че трябва да се хвърлиме с всички сили да търсим нещо в този матч.